Едно време баби ти правиха домашна ювка и я сушаха на покрива. Каква е рецептата да говоря за дома? Вода и брашно, Яйца? Яйцето е тип вид подобрител. Не всеки е имал яйца. Значи той е белтък, което е вид подобрител. И оттам обаче става по-уязвимо. Значи винаги има ли яйце, може да се развали по-бързо. До сол, вода и брашно разточвате го, значи с точилката на тънко, наряза за наивици и го оставяте или го припичате в пулната после. Хубаво е така сушена ювка, първо да я припечеш, тогава да я свариш. Да стане леко да се припече, преди да се ползва. Както и тези деца продават, значи хубаво да я припечеш, става друг вкуса. Аромата и вкуса на хляба остава в курата. Значи средината не дава вкус на хляб. Тя дава вкус на тесто. Значи, но курата, когато хрупкате курата, сега гърците има технология, кура от хляб препичат, нали, самата кура, мели са като галета и са смисъл с брашното. И самия хляб е по-вкусен. Значи това е брашно. И това е рецепти, нали, технологии, които те ги ползват нататък. Вода от пепел използваш и слагаш в... Пепелната вода, тя е значи алкална. Пепел е алкален продукт. Слагаш, да ни, какво беше, да ни плаща за домашната вода. Значи това е тип алкален. Суши на слънцето, когато има хубаво слънце, след това вече не знам дали ги пече. Не, значи докато се изсуши път, като пази под определен процент влажност, то се съхранява. Но хубаво е да се припече, да, друг вкус. На тази домашна да е хубаво да я, защото ти с кисел. Като вземеш да я вариш, тя се залепва. Когато я припечеш, става вече съвсем друга, да разделя. Примерно, като се прави сладка баница от кори такива, хубаво е първо на сухо се припичат. Да стане отгоре леко розово. Лапурата и след да я залее с разтвора, примерно захар, мляко и яйца. Тогава става по-добра, не се скрисва. Значи, примерно, тази сладка баница такива. Пърленките как се правят? Пърленка да се прави нормално тесто. Значи... Ама смая или... Смая, да. Значи сега се прави с смая, може и с кваса. За пипка теста или? За хляб. Значи аз имам една рецепта, аз слагам само сол, мая и вода. А кисело мляко? Не. Значи киселото мляко не. Аз не слагам нищо друго. Значи става по-натурално. Като просто хляб, да. Да. По ресторанти ги пекат. Значи всяко едно добавяне на друг продукт променя вкуса. Яйцето дава друга консистенция, по-мека, по-еластична, нали, на това. Правят са разни питки, нали, обредни храби, такива, нали, за къщенета. Но на мен вкуса ми натурално да ми по-харесва. Значи казвам ви го за мен. И се изпича по-добре, по-друг начин. Когато и се яйце, става тънка курата, средината става мека, но когато го печеш по този начин, който казвам аз, на домашна форма, го включвам значи, между 180 и 190 градуса. И го правя същия като тая с дебела кура, значи го пека около час. Но хубаво е за по-дълго време да се пече. Той не прегаря. Убеди над 200 градуса, това почва да почернява. Между 180 и 190 градуса хляба става кафеника и курата му става все по-дебела. Колко по-дълго стои, по-дебела.